Да. Някой каза, че много сте учили. Така. Извинявам се, не исках това да сложа. Ако ще е фон, той да е чер. Извинявам се, че ирационални неравенства. Тези неща се учат в профилирана подготовка 9 клас. Дебелите учебници 9 клас. Най-общия случай, основен вид ирационално неравенство. N корен от нещо на хикс по-голямо от някакво число. Ние с вас учим два вида ирационално неравенство. Не ме карате се надвикват. Един е вид. Тогава, когато имате 2 пъти n плюс 1 корен от f от хикс по-голямо от a, или 2 пъти n втори корен от g от хикс по-голямо от b. Решаването 2 пъти n плюс 1 е смисъл на какво? Какво записваме с 2 пъти? Нечетен корен от нещо си, по-голямо от a, в другия случай четен корен. Основният метод за решаване на ирационални уравнения беше те да престанат да бъдат ирационални. Тоест, повдигахме на някаква степен. Тук правим също нещо. Първото, повдигаме на степен 2 пъти n плюс 1. И тогава получаваме f от хикс по-голямо от a на степен 2 пъти n плюс 1. Говорих и за второто. Преди да повдигаме вече, тук имаме допустими стойности. Било дъма, дъса, домен, само да е кой как иска. Претенциите под корената величина искаме да е по-голямо или равно на 0. И чак след това идваме и повдигаме на степен 2 пъти n. И другото нещо, g от хикс по-голямо от b на степен 2 пъти n. Това е основната задача за ирационални неравенства. От тук нататък може да имаме най-различни тънкости, като примерно първата задача, която ще дам, втори корен от 3 минус хикс по-голямо от минус 1. Не чувам. Кое е всяко? Преди да говорих за всяко хикс, това е задача от първи или втори вид? От първи вид. Задължително допустими стойности. Под корената величина по-голямо или равно на 0. Тоест хикс по-малко или равно на 0. И от тук нататък лявата част благодаря. Лявата част е нещо, което е положително или е равно на 0, по-голямо от отрицателно. Това е вярно за всяко хикс. И добавката е от допустимите стойности. Или отговор на първата задачка ще бъде хикс прилежи на интервал от минус безкрайност до 3. Лявата част съм искал да напиша е неотрицателната. Това чудо тук е израз, който е по-голям или е равен на 0. Тук не се наложи да повдигаме. Тоест, преди да повдигаме или не, оглеждаме дали има смисъл да повдигаме или не. Втора задача. Едно такова неравенство. Втори корен от хикс минус 3 по-голямо от, да речем, какво да бъде? Хикс. Тръгвайки да решавате такава една задача. Какво правим първо?
dS, нека да е dS, какво искаме? Подкорената величина да бъде неотрицателно число. Тоест хикс лежи от интервал от 3 до плюс безкрай. Ако говорим за допустими стойности. Такива задачи на матура не се дават. Такива задачи се дават само на кандидат-студентски изпит. От тук нататък. Припомням, ще се върна да припомня предишната задачка. Предишната задача е тогава, когато дясната страна е отрицателно число, т.е. отляво получавахме нещо по-голямо неравно, по-голямо отрицателно, не повдигахме. Сега, преди да повдигат, запомнете, чува се с какъв цвят да го запишем, повдигането на четна степен е рисково начинание. Дано не го чете някой, който разбира математика. На езика на математиката се казва нееквивалентно преобразование. Затова преди да повдигаме, сме принудени да мислим и да правим оговорки. И оговорката ми е, първи случай, то път не се вижда с това. Нека дясната част, в случая това нещо, да бъде хикс по-голямо или равно на 0. Сега вече от двете страни имам неотрицателни изрази. Спокойно мога да повдигна на втора степен. Тогава, когато двете страни на някакъв израз имат един и същи знак, повдигането на четна степен не е рисково занимание. Казва се, че е еквивалент. Тоест не се получават допълнителни корени. Или от тук хикс минус 3, по-голямо от хикс на втора, получавате някакво стандартно неравенство. Хикс на втора минус хикс плюс 3, какво да бъде? По-малко от 0. Нали? Или бърка. Казвайте. Това неравенство. Неговата дискрианта е по-малко от 0 и какъв е извода? Нали преговаряхме квадратно неравенство? Няма реален корен. И като няма реален корен, това каква информация носи за нас? Число от ос не се дели на интервал. Тоест в интервал от минус безкрайност до плюс безкрайност носи знака пред старшата степен на хикс на втора. То е положително. Аз искам да е минус. Какво излиза? Няма решение. Тази задача в случая няма да има решение. Разбрахте ли? Такъв пример дадах. След малко ще дам нещо друго. Така. Същата задачка, продължаваме с втория случай. Втори случай. Нека дясната част хикс да е по-малко от 0. Тогава неравенството, което беше дадено, втори корен от хикс минус 3 по-голямо от хикс, добива вида. Или казвате добива вида, или казвате е еквивалент. Вляво имам неотрицателно число, по-голямо от отрицателно. За това нещо какво казвам? Неотрицателно, кога е по-голямо от отрицателно? Нещо, което е плюс или 0, кога е по-голямо от отрицателно? Вярно? За всяко хикс. И добавката от допустимите стойности. Или отговор на цялата задача, съобразен от двата случая, хикс прилежи на интервал от 3 до плюс безкрай. Това е стандартна задача за неравенство. Понеже да не стане много дълъг, ще го спра.